Значи, конкретно за багата, да кажа, в последствие ни казаха, че той е бил там. Разпознали се го, видяли се го и ми казаха, че той е бил там. Дали е бил там или не, аз не мога да го говоря това нещо, но казаха ни, че е бил там. И който и да е, никой абсолютно няма право да прави такова нещо. Това е смех, прецедент в Европа. Шефове на футболен клуб да бият собственици фенове. Не кой да е, фен клуба на ЦСКА, официалния, националния и така нататък. Какво стана всъщност? Къде се случи този... Мисля, че вчера бех достатъчно изчерпателен. Чели сте го. Точно в 15 часа отидохме на стадиона. Една от трите коли, които пътувахме заедно, следахме долу. Като излезах от колата, се заприказах с и наши приятели. След една минута дойдоха всичките. Дойдоха 10-15 коли. Изкачаха отвън. Когато Стоянов дойде, ми каза, буквално цитирам, на тебе ли ще духам, ти на мен ли ще ми викаш педарас, удари ме, след това ми налетяха, удари ме един път, два пъти, след това ми налетяха още двама-трима човека, после ме стъпваха краката, разпедеха ме на кола, на моите приятели викаха, Бокуци, обличайте си потниците и влизайте. На мен ми вика, сега ще се разправяме, като тебе, ти ли ще викаш Бокуци, е такива работи. Това не му прави, не му отива, не му прави чест и тези работи, после като ги говори при Крумсалов, не му прави чест. Обадих му се, ето ги 14-ката бойкотират, не съм за техния бойкот. Бойкота на мен ми е съвсем друга, в сектор Г. Техни отвънка, уважавам техното мнение, повтарям го. Уважавам техното мнение, уважавам техните искания. За мен лично аз бойкотирам сектор Г. Там ми е местото. Виждате, като бойкотирах, те бойкотират отвънка, никой нищо не им се случва на тех. Аз веднъж бойкотирах, видяхте вчера какво ми се случи. Един път, преди това на предните мачове мълчахме. Има документирано, мълчали сме, стояли сме, кривили сме се от срам. От игрите на отбора, от поведението на управленците и така нататък. Сега, относно 3 000 лева, искам да кажа, връщам малко темата назад. 3 000 лева, да се спре да се спекулира с тези 3 000 лева. Кажете ми един фен клуб в България, в А и в Б републиканска футболни групи. Кажете ми един фен клуб в Европа, който прави хореографии и който няма стюарди, който не взима пари от клуба. Един посочете. Един. Искам. Защо никой не каза, че Литък се возят навсякъде без пари? Кой им ги плаща? По два, по три рейса, че да гледат мачове и на Берое. Нямам нищо против всичките тези хора. Подчертавам го. С всичките фен клуба имаме приятелски отношения. Дори с кръвния враг. Относно тези работи, относно национален отбор и така нататък. Второто, което е. Литекс, Пирин, Миньор, Сливен, който и да е, Черно море, който и да е, кажете ми един клуб в България, А и Б група. На който футболният клуб не му помага. На който футболният клуб не помага, дали ще е за стюарди, дали ще е за екскурзии, дали ще е за хореографии и така нататък. Спрете да спекулирате с 3 000 лева. Ето, не ви прави чест. Момент, че спри. Скажете ми един. Ето тук сте събрали всичките и пишете. Едно и също. 3 000. Окей. Ето защо? Ще се мълчета, питайте ги. Ако искате, напредете до питане до останалите фенкова в България, който и да е. Взима ли се? Взима се, но никой не си мълчи. Взима се и си колективаме. Явно господин Калян Стоянов не може без тия три. Подарявам. Така. След случая в Мезда, където бехме наредени аз и той по най-гадния, долен и гнусен начин. Още не знаем от кой, 99% сме сигурни, но 100% от не може да го кажем на 100%. Вижте му, чета, да ви обяснявам, чакай глава, само секунда.